Готова съм. И то? Трябва да отидем на ескейп стая. Нали те е страх от тъмното? Много е страшно. Дето е много тъмно. Да. Навид си! Да, на вид. Супер! Добре, хайде. Момчето е явно така много е тачи. Каквото каже жената, това се случва и това е. Добре, слушам, изпълнявам, шеф. Да. Така ли си третираш момчета? Да. Викаш, трябва да изпълнявате, да слушаш, защото иначе... Иначе няма да станат нещата. Браво, ти си спечели едно преживяване от GiftTube. Заповядай, може да си го отвориш. Търсене на съкровище за двама. Благодаря много. Кефи ли те? Да. Еми, вече ще имате къде да отидете. Сигурно ще му хареса повече, отколкото страшното. Да. Благодаря ти. Чао, чао.